Производители на праскови от Сливенско твърдят, че са принудени да изхвърлят продукцията си заради изключително ниските изкупни цени. Компотната праскова в момента, предприятието, което е на територията на Сливен, цената е 37 цента. Това е за индустриална праскова, да подчертая, не за десертна праскова. А десертната праскова, ако успееш да я продадеш и не я изхвърлиш, е на цена между 60, 80, 90 цента. Те ги продават по-скъпо 2,53, някои евро зависи. Земеделците твърдят, че секторът работи на загуба, тъй като цените не са актуализирани от 15 години и в знак на недоволство блокираха пътя Сливен-Стара Загора. В момента работиме под себестойност, препарати, надници. Преди плащахме, условно ви казвам, 10 лева надници преди 15 години. Сега в момента им плащаме 35 евро. Собственици на десетки декари плодови масиви са изправени пред дилемата да работят на загуба или да се отказват. Имам колеги, които искат да унищожават, други искат да продават, третия се отказват и в един момент няма да станат производители на българска храна.